началото на този матч. Арда срещу Локомотив София, шести кръг от FBET Лига. Кърджали посрещна доста обилен дъжд около 2 часа вратата. Ето го и сигнала на Станимир Тренчев. Удар на Делев, избран ниско по земята, рикошет, Любанов избива. Интересен начин на изпълнение на Спас Делев. Все пак топката се удари в тялото на играч на Локомотив София, който скочи в стената. Ето затвия се справи. Сега подава на Изилия Димитров. Към момента няма вдигната засада. Възможно за Илия Димитров. Ще шутира ли от малък къгъл? Забави си Илия Димитров. И Милен Желев с отличен шпагат. По-бързо да действа. Иначе няма никаква засада. Определено тук можем да кажем, че грешката си е на Илия Димитров. Качи се на гърба Иван Коконов, а на свой съперник. Сега възможност за Арда и Спас Делев с пропуск. Много чисто положение за домакините. Тук всички от отбора на Локомотив София очакваха нарушение. Такова обаче не е отсъдено. Дългото подаване зад гърба на защитата на Локомотив. Този път мина удара на 28-ма минута на матча. Центриран в наказателно от поле удар на Жуниньо над вратата. Още един шанс за сините, който бе пропуснат. Бе забравен Жуниньо, един от най-низките на терена, разбира се, след спауза. Той ще успее ли да овладее топката, прави го. И центриране в наказателното поле. Там Жуниньо овладява само за момент обаче. Увисна Крачунов след това, обаче неговата грешка бе поправена от Кацикас. А след това и нарушение в полза на Локомотив София. Гледаме отново положението на гърдите, да я опита Жуниньо да си спре топката. Тя обаче бързо бе изчистена от Кацикас. Много хубаво подаване сега отляво по нападението на Арда. Пас и това е автогол! Автогол и Арда повежда в резултата след автогол на Кацикас. Не се разбра той с Александър Любанов. Атаката на Арда бе много хубава. Страхотно подаване към Крум Стоянов, който избра най-точния момент да насочи топката успоредно на гол линията. Виждаме отново Пламен Крумов. Видя точно кога трябваше да намери Крум Стоянов. Неговото подаване бе с идеалната траектория, за да попадне в тази конфликтна зона, където много такива автоголове сме виждали. Семерджиев получили удар в лицето. Играта продължава. А Семерджиев продължава да лежи. Сега възможност за гол от центъра. Не видяхме. Много красиво попадение тук. Томислав Йорданов. Е футболиста на Арда, който видя Александър Любанов, че излязъл много напред от своята гол линия, и докато играчите на Локомотив София искаха нарушение срещу Семерджиев, топката попадна в Томислав Йорданов, който точно от центъра се опита да прехвърли бившия вратар на Левски. Малко сега възможно за Арда. Томислав Йорданов. Хубав финт. Удар на Томислав Йорданов. Страхотно спасяване на Александър Любанов. Поредната добра проява на Томислав Йорданов, който показа още веднъж своите качества. Страхотно обръщане. Нагласи си топката на десния крак. Но и спасяването на Александър Любанов си заслужаваше. Още веднъж много добър удар. Хубаво насочен. Временно бе изчистена топката. Още едно центриране. Този път Октави удар с гола 1-1. Октавио с глава прати топката в мрежата на Арда при първия точен удар на гостите от София в този матч. Октавио много точно насочи топката до гредата и въпреки, че не бе много близо до вратата, той преодоля Иван Караджов. Не бяха много хората, които очакваха именно Октавио да бъде точен при едно от тези центрирания, тъй като
футболиста на Локомотив София играеше малко по-назад, а тези подавания бяха насочени към Илия Димитров, много точно, много близо до градата, там където Иван Караджов не може да се намеси. И един на един виждаме отново центрирането, хубавия удар с глава като абсолютен голаджи и централен нападател. Октавио прати топката в мрежата за един на един и в наказателното поле на Арда. И това изпълнение се бави късо и последният съдийски сигнал на Станимир Тренчев прозвучава в този момент. Арда и Локомотив София завършиха наравно.